Сега видим какво много се копае тук. Някакъв Family Trail, на който, като чуете Family Trail, това значи въртене. Какво може да значи друго? Дигам леко седалката и почвам леко да върта. Да видим къде ще ни изкара този нов Family Trail. Чакай, че като въртиме, снимаме облаците, така че ляко да свалиме ъгъла за снимане. Да, какво се очаква от Family Trail? Ще се върти широчко и едва ли някой ще го ползва тук на байк парка, да се качи на високо, да върти Family Trail. Но явно ме тръкнало да го направят. Изхабили са времето на машината. Според мен, което може да направи подобрение по другото трасе. По другите трасета. Надолу. Но равно с леко изкачване. Време ли трябва да се въртиш и да си караш из гората? Ето тук може би най-накрая ще има малко спускане. Да, има малко спускане. Ало е лесна работа. Меко е натиснато. Я да видим. Широчко. Абсолютно за начинащи. Наистина това вече мога да се каже, че е абсолютно зелена пистичка. Тук сме, предполагам, надолу. Това е само горна част. Може би ще къде ще излезе голями такива завойчета. Ето тук даже някой е натиск. О, колко е меко! Ужас! Ужас! Аз реших да влеза. Спрете го мекичко, мекичко. Това трябва да се... Иска да го минават хора и да се тъпка, за да стане трасе. Иначе в момента е адски меко. Но наистина адски приятно. Завъртене до тук е. Нататък. А, уж е чистено още. И да видим докъде е. Ами, това е до двореца след някого явно. Изглежда наистина Family, приятно, лесно, може би за загревка. Е супер. Та е до туристическата пътека на... Като тук ще ви заведе до другите трасета. Да се надяваме я, да видим дали не са го продължили някъде тук отзаде. Така. А, ето от тук. Може би от тук е продължение. Да видим. Това е, за сега няма табелки. Но зата Ситняковския лежат в двореца. Е, сега ще правим за малко, че извън по телефон. Телефонния разговор. Зад Ситняковския. Там дворец е, какво е. Върнато продължаваме тук по някакъв Family Trail, който е широчък, лесен. Да, такъв е, като гледам. Пак ще въртиме. Тук малко има изнанагорно, дигаме седалката. Ще повъртиме. Няма как. Обаче вече почва да става студенко, хич не ми хареса това и ще трябва да се обличаме якито. Ще вали сигурно след обяда. Family Trail продължава тук с някакъв завой. Не е много труден.
приятни за вълчета. Тук може би ще оплаши малко някои начинаещи. Но няма нищо страшно, тъй като за вълчета са много широчки, много приятни. Само е това, че е мекичко и малко да стръдне, ще стане перфектно каране за начинаещи и чилина. Може да дадем драго. Да видим дали ще му хареса тази пътека. И не ледала. Тази би станала и за твърдаци без проблем. Тъй като виждам много лоши препятствия. Така, тук са тръгнали нещо да правят насам, но са отказали. Гледам, това върви насам. Така, тук има още доста работа според мен по този Family Trail. Но, това е моето скромно мнение. Като гледам, има само минорни минавания. И тук ще свърши при Хари Потър, като гледам. Точно така. Този Family Trail ще свърши при Хари Потър. Тук са малко по-резки завоите. И да, ще свърши тук. Ето ви покажа. Да се обърнем! Кажа, ето там идва Хари Потър. А тук идва новия Family Trail. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако такова, някой лайк, че мога да дадете, нали? Ай, до следващия път.